Малко след 9 продължаваме с още теми. Знаем от романите, историческите книги, колко лоша слава имат прилепите. COVID-пандемията само засили тази тенденция. Оказва се, че малките летящи мишки не са толкова страшни. Сега е размножителният им период и не е добре да ги безпокоим в пещерите, които обитават. Емил Митев обаче не е на такова място, а всъщност отиде на сходно, за да ни разкаже повече за крилатите позайници. Нека да видим. Здравейте, добро утро и на нашите зрители. Ние се намираме в пещерата Темна дупка. Това е едно от местата, които много от туристите през лятото предпочитат да посетят. Това, което трябва да знаят обаче, че може по някакъв начин да попречат и на обитателите на пещерата, каквито са, например, прилепите. Някои от тях живеят в сцепнатини, като ето тази. Какво още трябва да знаете и какви животни са прилепите, вижте в репортажа. У нас се срещат 33 вида прилепи. Основно може да ги разделиме на два вида. Това са пещеролюбиви, такива видове са подковоносите прилепи и горски видове прилепи, които се срещат в горските насъждения, обитават хрупи на дървета, разхлабената кора на големите широколисни дървета, а част от тях вече от дълго време живеят и с нас хората. Това са така наречените синантропни видове. Тавански помещения, изоставени сгради и дори стар шкаф. Това са възможните местообитания и в града. Това езеро в квартал Дружба е типично местообитание, в което, когато зарязва слънцето, може да наблюдаваме излитане на прилепи, които живеят в панелките. По-близо са, отколкото очакваме, но това не бива да ни притеснява. Символ на нощта, смъртта и болестите, прилепите са с ужасяващ имидж сред нас. Основният, че пият човешка кръв. Тук кръвопийци няма. Видове кръвопийци има точно в Южна Америка и те са много малки, както казах, колкото един пръст има е телцето и пият кръв от селскостопански животни, както и от някои птици. Така че не бива да се страхуваме, че някой ще ни изпие кръвта точно тук, освен ако не е човек. Те дори ни помагат да разпуснем след тежък ден. Заради тях шоколадът и текилата достигат до нас. Един от тези видове опрашва точно агавето и затова нали, текилата достига до нас. Да, други видове пък помагат на какаовите плантации, като изяждат част от вредителите, пък други участват в опрашването на самото какао. Успешно заместват и пестицидите в земеделието. За час един прилеп изяжда до 1300 комара. Ние вече сме малко по-навътре в пещерата. Все по-страшничко става, но по никакъв начин няма да прекрачим прага, защото това не е препоръчително, особено в този период. Стефан Лазаров е при нас и той ще ни каже защо. Здравейте. Здравейте. По какъв начин пречим, всъщност, ако прекрачим прага на такива пещери, точно в този период сега? Важно е, да, вашите зрители да знаят, че по време на първите месеци на лятото, в периода от май до края на юли, всъщност това е периода, в който прилипите в България или по-скоро женските прилипи отглеждат своите малки. Когато ние влезем в една пещера, особено в пещерите, в които се намират те наречените летни колони, където се събират от няколко стотици до няколко хиляди прилипа, ние може да оплашим женските прилипи, а бебето прилеп, представете си, то е закачено на гърдите на майка си своите ногти и когато женският прилеп се оплаши, започва да лети бързо съответно, опитва се да избяга от опасността и бебето може да падне, а женският прилеп няма как да си го вземе след това от земята. За кои пещери точно говорим? Защото има облагородени пещери, туристически, а ние говорим за тези, които не са толкова познати, изглежда. В България има близо 4000 пещери, 67 от тях са облагородени. Разбира се, и в облагородените пещери няма никакъв проблем да влизаме по всяко време на годината. Тук става въпрос за тези пещери, в които няма поставено осветление, няма гидове, които да ни помагат и изобщо може сами да си навредим, т.е. самите пещери са опасни за хората, може да навредим и на съществата, защото освен на прилепи в пещерите живеят и други животни, на всички животни, които се срещат тук. Вие казахте също, че организирате дори и отряди, които да пазят тези пещери. Така ли? Разкажете ни повече за тях. Да, този уикенд аз лично бях в района на Кресна, където има няколко пещери, които са важни летни колонии. Всъщност ние наблюдаваме дали през уикенда няма прекалено голям туристически поток и има ли туристически
поток към тях. Опитваме се да говорим с хората и да им казваме защо е важно през тези месеци, ако могат да не влизат в тези пещери, които са важни. Хората ги е страх, че прилипа по някакъв начин ще се блъсне в тях, или жените особено много се страхуват, че прилипа ще им се заплете в косата, да речем. Нали, дори в момента около нас да има 100 или 200 прилипа, те няма да се блъснат в нас. Много добре се ориентират, много са бързи, много маневрени и предпочитат да си летят, а не да се блъскат хората. Свикнали сме да ги свързваме с пещерите, обаче в градска среда също има прилипи. Ние сме подготвили една къщичка, ли е това всъщност съоръжение? Да, това е къщичка за прилипи. Генерално, така да си го представим, има няколко вида прилипи. В България има всъщност 32-3 вида прилипи, но някои от тях предпочитат да живеят в пещери, други предпочитат да живеят по дървета, под кората на дърветата, под хралупи. И всъщност тази къщичка е така направена, че да прилича на хралупа в дърво или на обелена кора на дърво, под която прилипа се крие. Как работи? Смисъл тук ли влиза? Да, както виждате, това е един паралелепипед, дълъг около 40 см, широк 20, отворен около 10, и тук имаме едно нещо, което може да го наречем кацалка или писта. Прилипа каца тук и се покатерва по тези реснички нагоре. Това са направени за много по-удобно. Ако няма къде да се захване, той съответно, ако този гръб беше гладък и вътре стените бяха гладки, той нямаше да има къде да се закрепи съответно. Тази къщичка колко може да събере прилипа, например? Мада ли цяла колония, но 5-6? Може да събере 5-6, но сме виждали подобни къщички с 20-30 прилипа. Те са много малки, въпреки че в полет изглеждат около 30 на сантиметра. От края на едното крило до другите, той един прилеп тежи около 15 грама, много малки и нежни животинки. Също и по таваните много живеят, и старите сгради. Има ли такива, които вие ги подготвяте тези сгради, например, за да се населят там колонии? В градска среда говорим. В градска среда не го правим това, защото просто в града има достатъчно много изоставени сгради или покривни пространства, които са отворени. Добри примери за София са, да речем, НДК, Националната библиотека, но тази година правихме това именно с няколко изоставени сгради, които са извън градовете, извън урегулираните участъци на градовете, и всъщност там вътре в самите сгради поставяхме пак къщички за прилепи, но не от този тип, а по-скоро приличащи на тухоли. Нашите зрители сега гледат, може ли някой да поиска от вас да си постави някъде подобно нещо? Ами да, може да се свържи с нас от Фондация наука за природата и ние ще му дадем инструкции къде и как може да постави подобна къщичка. Всъщност как може сам да си сглоби такава къщичка и да хареса подходящо място за нея. Единственото, което зрителите трябва да знаят, е, че подходящата височина е около 3-4 метра и е по-добре да е, нали, извън града или на границата на населеното място. Добре, благодаря много за тази експертна, за това експертно мнение. Както разбрахте, всеки един може да си сложи такава къщичка. Това по някакъв начин може дори да е възпитателен процес и за деца дори. Така че може да помогнете и на прилепчетата. Това е тук. Благодарим Немо за тази разходка. Беше наистина много интересно. И представи прилепите в малко по-добра светлина, наистина от това, което напоследък сме свикнали да чуваме за тях.